Представяме ви нов модел ловен нож Дамаск, много масивен. Стомана VG10, подложка и 67 слоя ламинат. Дръжка от екзотичен палисандър и месингов гард и тапа. Виждате някакъв специфичен динозавър. Много здрава кани от телешка кожа, шита, щампована. Огромен ловен нож с хубава катарама. Много тежко, масивно, качествено острие за ценители.